Здравейте, приятели! Аз съм Айхан Фая. Има неща в живота, които вие трябва да ги знаете, но има и много голям процент неща, които вие не трябва да ги знаете по никакъв възможен начин. Но понякога тези истини излизат на бял свят. Дали под формата на книга, статия, видеоклип или нещо друго, това само времето го решава. Но какво точно вие не е трябвало да знаете, а всъщност знаете? Именно това ще разберете в това видео, приятели. Сигурен съм, че този видеоклип ще ви допадне много, тъй като моята аудитория, моите хора, моята публика искат точно подобен тип контент, точно подобни клипове. И съм сигурен, че видеоклипът ще е номер едно за вас, приятели. Ако и вие сте на подобно мнение в края на видеоклипа, бих се радвал за един лайк, един коментар и защо пък не, приятели, абониране с камбанка. По този начин вие получавате първи уведомления за моите нови видеа в YouTube, а те всъщност са от 2 до 3 всяка седмица. И нека да спрем до тук, приятели, и да започваме, че понеже видеоклипът е много интересен. Приятно гледане, приятели! Антарктида има една тайна, за която дори не подозираме. Този покрит със след континент ни привлича вниманието на учени и археолози толкова често, тъй като огромните ледени дебелини, покриващи региона, пречат на откритията. Обаче изглежда, че именно ледът е запазил следите от някога развита цивилизация, съществувала тук в продължение на хиляди години. Напоследък често говорим за величествените пирамиди, разположени в Антарктида. Какво правят на картата, нарисувани през 15 век, която, както знаем, е съставена на базата на още по-древни карти. Ако по това време те не са знаели нищо, напълно възможно е да се занимаваме с следи от изчезнала цивилизация. Каква е тази силно развита цивилизация, следите от която учените са открили? В това видео ще ви запозная с неочакваното. Учени и археолози винаги са спорили за възможността за съществуването на развити цивилизации на нашата планета. Когато става въпрос за откриване на неизвестни досега невъобразими архитектурни структури, достатъчно големи, за да бъдат построени от гиганти, на такива паметници винаги са се възхищавали поради особеностите на дизайна и начина на изграждане. Те са били построени без използване на електрически инструменти. Тези структури са толкова грандиозни, че са включени в списъка на 7-те чудеса на света, и както в старата, така и в новата. Въпреки че повечето от неизвестните пирамиди се намират в Египет и Мексико, в целият свят има много повече, включително пирамидата, открита наскоро в Антарктида. Изглежда странно, че на такъв леден континент като Антарктида има такава структура. Факт е, че преди Антарктида е била по-скоро като равнина, по която хората са се заселили, вследствие от което неочаквано настъпва ледената епоха, в резултат на което континентът замръзва за милиони години. Въпреки това, преди да бъде замразен, хората вече са знали за Антарктида. Тя дори е била посочена на картите от 1513 година. Въпреки това, малките подробности са усложнявали изследването на Антарктида. Също така, 19 век се счита за официален период за откриване на континента. Може би по този начин древната цивилизация Антарктида е била скрита от света. Според изследователите, Антарктида е забелязана за първи път през януари 1820 година. Така се е смятало, докато през 1929 година немски богослов на име Густав Дайсман не е намерил древна карта. Густав е работил в библиотеката на двореца Топкапы в Истанбул. Когато сред купчина изоставени неща, той открива пергамент от кожата на газала. Този пергамент се оказва карта от 1513 година, съставена от турски картограф на име Хаджи Мухидин Пири ибн Хаджи Мехмед, известен още като Пири Рейс. Този човек е служил в турския флот, където е бил османски адмирал, и в същото време той е обичал картографията, и въпреки че само 1/3 от картата на Пири Рейс е оцеляла и до днес. Тя е внимателно проучена, понеже изобразява западните брегове на Северна Африка, Бразилия и Европа с безупречна точност. Освен това, на тази карта може да видите няколко атлантически острова, като Канарските и Азорските острови, както митичния остров Антилия и може би Япония. Но най-удивителното обаче дори не е това. Загадката се крие в това как
континентът, който се казва, че е открит през януари 1820 година, е начертан на карта, датираща от 1513 година. Поред исторически данни, Антарктида е открита през последната седмица на януари 1820 година от Фадеевич Белингсхаузен. Той е заявил, че е видял изключително висок леден бряг, докато е бил в първата руска антарктическа експедиция. Преди откриването на континента е имало слухове за съществуването на таен град в района на Антарктида. Не всички обаче са го приели сериозно. Но привържениците на теориите на конспирациите никога не са се отказали от идеите си. Те дори са били подкрепени от учените, които са предположили, че легендарният изгубен град Атлантида може да се намира под леденият континент Антарктида. Изследователите са разгледали друга версия, след което са изложили научна теория, наречена изместване на земната кора. Тя доказва, че картата от 1513 година показва съществуването на Антарктида без следа. След известно време учените дори са заявили, че Антарктида не само е била покрита с лед, но е била и дом на древни цивилизации. Според тази теория, движението в земната кора показва, че там, преди 12 000 години, огромни участъци от Антарктида са били без лед и хората са могли да живеят там. Тази теория, заедно с картата на пътуването, обяснява, че обществото може да е съществувало в праисторически времена, преди да е приключил последният ледников период. По този начин тук е можело да се намира мистичният град Атлантида, който е известен като митичен, и първи за него заговаря гръцкият философ Платон през 360 година преди новата ера. Ако Платон говори за това, тогава каква е вероятността това да е лъжа? В крайна сметка тази карта на Пери Рейс потвърждава това, и не само, че ние изграждаме нашата гледна точка въз основа на точната карта, която датира от 1513 година. А дори Националната администрация по аеронавтика и космическо пространство са идентифицирали с помощта на дистанционно наблюдение като част от мисията на НАСА, наречена операцията Леден мост. Минахме малко над половината от този видеоклип. Ако все още не сте го харесали, не сте го коментирали и не сте го споделили в социалните мрежи, бих се радвал от цялото сърце да го направите, тъй като това помага както на мен, така и на този видеоклип да се разпространява все повече и повече. Но най-интересното е, че в допълнение към откритието на НАСА, на снимките е открита и пирамида, стърчаща от леда, и това е доказателство, че човечеството някога е обитавало тези територии. Даже са успели да построят изкуствена структура. Учените смятат, че правителството на САЩ е знаело за това откритие. Археологът Джонатан Грей твърди, че правителството на САЩ се е опитвало да спре излъчването на видеото, тъй като там се е показвало, че се провеждат мащабни разкопки на дълбочина от 3 км под леда. Но въпреки че тези открития и теории за пирамидата в Антарктида са обиколили целият интернет, но не всички са повярвали на тази история, докато някои хора са продължили да доказват своята теория, че създаването на тази пирамида е отговорна за древна цивилизация. Някои дори са допуснали възможността извънземни да са били замесени в тези структури. В края на краищата как би могла да бъде построена подобна структура? Има обаче по-просто обяснение, според което тази пирамида има много по-земна причина, използвайки методологичния принцип на бръснача на Кам. Някои учени предполагат, че стръмните ръбове на пирамидите вероятно са се появили тук в резултат продължила стотици милиони години. Това е просто планина, която прилича на пирамида, казва Ирининьо, професор по науките за земните системи в Университета на Калифорния. Формата на пирамидата не е нещо невъзможно. Няколко върха са частично подобни на пирамидите, но те имат само едно или две такива лица в редки случаи в Антарктида. То е било открито от американският летец Линкън Елсворт. Както се съобщава в научната статия, публикувана през 2007 година от US Geological Survey, по-специално тази планина се намира в южната част на планината Елсворт в район, наречен Херич Рич. Този район е известен със своите уникални вкаменелости, включително трилобит от камбрийският период, живял преди повече от 500 милиона години. Въпреки че планината не е толкова висока от земните стандарти, но е около 1/5 от височината от Денали, най-високата планина в Северна Америка. Въпреки това, необичайната му пирамидална форма е единствена. Професорът по екология Маури Пелта в колежа Никълъс в Дъдли, Масачузетс, е потвърдил това изявление на Пелта. Той също така е заявил, че причината за пирамидалната форма на планината може да е ерозия, причинена от замразяване и размразяване на водата. Това се случва, когато през деня сняг или вода запълни пукнатините в планината. Когато настъпи нощта и температурата започне да пада,
пада. Снегът замръзва и се разширява, превръщайки се в лед. Разширяващият се лед води до образуване на пукнатини, казва Пелта. Това е ерозия от замръзване и размразяване, който се случва безброй пъти, който води до големи пукнатини, които в крайна сметка могат да доведат до откъсване на цели участъци от скала. Тези същи фактори вероятно са образували други пирамидални планини, включително Вайсхорн в Алпите, казва той. Оказва се, че 3 от 4 страни са ерозирали с приблизително една и съща скорост. Това предполага, че тъй като всичко се е оказало толкова равномерно, видът скала е доста еднороден. С други думи, тази безименна планина най-вероятно е слой скала, не е много голяма планина, така че не е толкова изненадващо. Обаче източният хребет със сигурност не са като другите. Те не са пукат като другите вериги. Това е четвъртата страна, простираща се на изток, отивайки нагоре до още по-висок терен. Ерозията вероятно не е била толкова равномерна, колкото на източната страна. Той добавя, че докато някои новинарски емисии казват, че тази планина е открита наскоро, е много малко вероятно. На юг от тази планина, в район известен още като Patriot Hills, има изследователска база на климатолозите, откъдето може да видите тези планини. За колко от тези пирамиди, находки и факти знаехте и за колко не, бих се радвал да споделите вашето мнение долу в коментарите. Предполагам, че знаете, приятели, отговарям на всеки един коментар. За мен това е много важно и много ценно да видя какво мислите вие и какво е вашето мнение за всеки един мой нов видеоклип. Вашата обратна връзка, приятели, променя моят тип контент, променя и моите видеа в бъдеще. Предполагам, че това го знаете, нали така, приятели? Видеоклипа хареса ли ви, приятели? Не ви ли хареса? Коя част повече ви хареса, коя по-малко? Бих се радвал да споделите долу в коментарите. И искам да ви споделя нещо наистина много важно и много ценно с вас, приятели. Забелязах от моите анализи в YouTube, че масово хората, които гледат моите видеа до края, накрая под една или друга форма забравят да поставят лайк, коментар или да се абонират с камбанка. Приятели, ако сте сметнали, че този видеоклип ви е бил интересен и образователен, бих се радвал за един лайк, един коментар или абониране с камбанка. Това помага както на мен, така и на този видеоклип да се разпространява все повече и повече в YouTube и в платформата и в интернет пространството. Това означава в бъдеще още по-качествен контент от мен за вас и това, приятели, най-важното е, че е обратна връзка от вас към мен. Благодаря ви за отделеното време, приятели. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас за тези мои два предходни видеоклипа. Много са интересни, натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели, и до скоро!